сме ходили 2 пъти при министър Танева. С Горанов искахме среща, така или иначе тази среща не се осъществи. Даже Краянча на събора. Написахме Цвета Караянча в Падина на събора, каза, аз ще ви уредя среща с Владислав Горанов. Още не е уредена срещата. Търсили сме контакт. Така, няма контакт. Тръгнали сме по другия път. Написали сме писмо, получили сме отговор. Не е да се каже, че нищо не сме правили. Правили сме. Ти оня път ми звъниш и казваш, добре бе, дайте да се събереме 50 човека. Ето, днеска сме тук долу-горе 40 човека. Айде казвайте, кога тръгваме за София 40 души. Но няма 40, всеки ще докара по още 40. Не, казвам 40 човека. Не, няма да правим 40 или протест. Как няма да направим? Ще идем, чакай. Има и други сортове. Той се касае каба, колака, защото и там ще е намалява. Въпросът е, Живко, че ние в момента, ако кажем 40 души търсиме среща, това е достатъчна тежест, в която те ще посрещнат. Няма къде да отидат. Няма да отменят. Но няма да дадат отговор. Ти минали път 200 човека, ако не бяхме събрали да ги докараме от Мострак, това да го набием долу, ти видя от сутринта от 9 до вечерта до 7. И добре, че вие отпуснете 2 стотинки да стане до 2 тона валя и Сабатъкъл ги осъди на тричленката. И те пари държавата откъде ще ги взима? Па от нашия гръб от тези референди преди тази година. Някой знае ли колко милиона са тази година референди? В едната таблица на министрите пише 90 милиона, в другата на Държавен фонд за земеделие пише 116 милиона. Кое е вярно? Не. Кое е вярно? Някой да каже? Дали официално обявение, нали? След това излезна друга информация. Едната информация беше за 118 милиона. За референтен период. Защото нали официалното ти институциите не е написано така от мен. Това, което се дава. След което излезна корекция на Румен Порожанов. Казва 96 милиона са средства. Демек в един момент някъде потънаха 20 и няколко милиона, се отклониха. И аз си мисля, че това ще бъдат парите, по които ще бъдат възстановени там тия средства, за дето са осъдени за 2 години. 1430 човека са, които са ощетените. 1430 бенефициенти. Но това са за 2 години. Сега, след като ВАС излиза с решение и казва, че тия средства трябва да бъдат възстановени на тия хора, значи те трябва да ги вземат от някъде. И сега вместо да делим 118 милиона, те затова са заложили малко повече, за да могат от уния средства да възстановят на ощетените. За 2 предходни години. Това е истината. А реално те казват, 10% ще бъдат надолу. 10% от 107 милиона? Колко са? 10. Значи, 10 милиона и 700 хиляди. Като ги махнеш, ето ти ги 96. Разбираш? Това е цялата истина, а разликата ще отиде за възстановяване на тия 2 години, където са били ощетени по-едрите производители от ориенталския тютюн. Защото там, когато отива на дело, се говори за сорт Крумоград. Те там го направяха и той го направи, това мимено. Той да ги плаща, той да ги плаща. Но то такива кмета ще идят там, там. Но в решението се казва, че няма такъв, тези средства се дават на килограм тютюн. Не определят нито сорт, нито колко имаш производство, нищо. Но той така си го реши, направи си го. Прокара си го 2 години.